Мъжете цял живот слушат, че жените не обичат секс толкова, колкото тях. Че били по-емоционални, по-чисти, по-сдържани. Че за тях любовта и връзката били по-важни от удоволствието. И много мъже са го приели за даденост. Някои дори са убедени, че е част от природата, че мъжете искат, а жените дават. Но това е една от най-големите илюзии, с които живеем. Истината е съвсем различна. Жените обичат секс точно толкова, колкото и мъжете. Понякога дори повече. Разликата е, че рядко ще го кажат в прав текст. Те го крият. Крият го от обществото, крият го от приятелките си, крият го дори от самите себе си. И въпросът е защо? Първата причина е социалният натиск. Представи си следното. Мъж, който е спал с много жени, е наричан играч, мачо, алфа. Жената, която е спала с много мъже, е наричана лека, разпусната, неморална. Едно и също действие, но напълно различна оценка. Този двоен стандарт е вграден толкова дълбоко, че жените го усещат още от малки. Още на 15-16 години те разбират, че тяхната репутация зависи не толкова от успехите им, колкото от това как пазят тялото си. Момчетата печелят статус бройка, момичетата със сдържаност. И какъв е резултатът? Жените израстват с маска. Навън скромната, чистата, добрата. Вътре жена с фантазии, с желания, с огън, който не смее да покаже. И най-големият парадокс е, че често те се страхуват повече от осъждането на други жени, отколкото от това на мъжете. Една жена може да прости на мъж, че е играч, но жените много по-безмилостно нападат други жени, които се държат твърде свободно. И затова прикриването става част от играта. Втората причина е биологията. От еволюционна гледна точка, жената винаги е плащала по висока цена за грешен избор. Една нощ с неподходящия може да доведе до бременност, докато мъжът просто продължава напред. Затова жените са развили по-силна селективност, по-строг филтър. Но тук е тънкият момент. Селективност не означава липса на желание. Апетитът винаги е бил там. Всъщност, ако погледнеш чисто биологично, женското тяло е създадено за наслада. Жената може да изпитва оргазъм многократно. Тя няма лимит от едно свършване. Тя може да продължава и продължава. Ако природата е дала това на жената, мислиш ли, че тя е по-малко сексуална? Не. Тя просто е по-добре тренирана да прикрива. Третата причина е репутацията. За мъжете репутацията се гради върху успехи, постижения, сила, пари. За жените в огромна степен върху образа. Ако изглежда добра, чиста, сериозна, тя печели уважение. Ако покаже твърде много сексуалност, рискува да изгуби социалния си капитал. Затова много жени живеят с две лица. Публично доброто момиче, а насаме жената, която знае точно какво иска и как да го получи. Историята също играе огромна роля. В древни времена женската сексуалност е била почитана. В Древна Гърция и Рим жените са били възприемани като същества с огромна страст. Имало е богини на любовта, куртизанки, които са били уважавани, а не заклеймявани. Но със средновековието и идването на строгата религиозна моралност започва потискането. Жената е обявена за изкушение, за грях. Във викторианската епоха пък жените са били представени като чисти ангели, които не изпитват желание. Но знаеш ли кое е най-парадоксалното? Именно тогава процъфтява проституцията в Лондон повече от всяка друга епоха. Публично жената е ангел без страсти. Частно сексуалността кипи и намира излаз по скрити пътища. Съвремието уж е по-свободно, но двойният стандарт още стои. Мъжете могат. Жените не бива. И макар че днес има феминизъм, равенство и свобода, жените продължават да се страхуват от етикета, който обществото ще им лепне. Психологията потвърждава същото. Когато учените започват да изследват женските фантазии чрез анонимни анкети, резултатите са шокиращи за мнозина. Жените имат също толкова чести сексуални мисли, колкото мъжете. В някои проучвания дори повече. Само че рядко ги признават. Много жени фантазират за сценарии, които са далеч по-смели, отколкото средностатистическият мъж може да си представи фантазии за доминация, за непознати, за забранени ситуации. В публичното пространство ще кажат «Аз съм сдържана». В тайна анкета ще признаят, че най-големият им фетиш е да бъдат откраднати или подчинени. Tinder и другите приложения също разкриват интересна картина. Жените често пишат в профила си «Търся сериозна връзка», но статистиките показват, че огромна част от тях използват платформите и за чисто физически преживявания. Отново публична маска и скрито желание. И тук стигаме до ежедневието. Колко пъти си чувал репликата «Аз никога не правя секс на първа среща».
Това е универсалното извинение. Ако го направи, ще каже, но ти си изключение. Ако не го направи, тя пак е добро момиче. Друга класика. Аз първо търся връзка, после интимност. Това може да е истина, но много често е тест. Жената иска да види дали мъжът е готов да гони за повече от една нощ. Ако издържи, печели. Ако не, тя го отхвърля. А любимата фраза «Не знам как стана, аз иначе не съм такава». Това е оправдание не толкова пред мъжа, колкото пред самата себе си. Така тя може да поддържа образа на добро момиче, дори когато е следвала желанията си. Но как мъжът отключва това желание? Тайната е проста, жените рядко ще кажат директно. Те искат да го почувстват. Искат история, напрежение, емоция. Един мъж, който каже директно «Хайде да правим секс», обикновено губи. Жената не иска да се чувства като поредната. Тя иска да преживее момент, който изглежда уникален, неизбежен. И тук идват 3 ключа. Първо, емоции. Ако тя се смее, ако се чувства вълнуваща, ако преживява игра, желанието се отключва. Второ, атмосфера. Музика, светлина, погледи, докосване. Малките детайли превръщат секса не в цел, а в естествено продължение. Трето, увереност. Жената иска да се чувства свободна, но едновременно в сигурни ръце. Мъжът, който може да създаде това усещане, отключва страстта, която иначе остава скрита. И ако се чудиш дали това е мит, науката е категорична. Жените не са по-малко сексуални. Те просто са повнимателни с кого ще споделят това. И когато го споделят, често са много подиви, отколкото мъжете очакват. Всеки мъж, който е бил в дълга връзка, знае в началото тя е по-сдържана. Но когато се почувства в безопасност, когато свали маските, тя може да се окаже вулкан. Понякога жената е тази, която иска повече, която предлага нови неща, която изненадва. Мъжете често си мислят, че водят играта. Но истината е, че когато жената отключи желанията си, тя може да е тази, която кара мъжа да не смогва. Ако вярваш, че жените са по-невинни и поздържани от мъжете, лъжеш себе си. Истината е, че те обичат секса точно толкова, колкото и ти. Понякога дори повече. Разликата е, че няма да го признаят директно. Защото обществото не им позволява. Защото културата им е втълпила, че трябва да пазят образ. Въпросът не е дали жените искат секс. Въпросът е, ще бъдеш ли мъжът, който може да отключи това желание. Но ако вече знаем, че жените крият желанието си, следва следващият логичен въпрос. Как всъщност изглежда това желание, когато е отключено? Защото истината е, че женската сексуалност е далеч по-комплексна, многоизмерна и дори изненадваща от мъжката. Мъжът е по-прост, вижда жена, харесва я, иска я. Жената обаче има цели пластове емоционални, психологически, социални. И когато всички тези пластове се подредят правилно, тя може да изрази страст, която надхвърля очакванията на всеки мъж. Една от най-големите заблуди е, че мъжете винаги водят играта. В действителност, много често жената е режисьорът на цялата ситуация. Тя може да изглежда пасивна, но тайно държи юздите. Тя избира кога да вдигне напрежението и кога да го спусне. Тя знае как да поставя рамки, сега не, по-късно, когато има атмосфера. Често поставя малки предизвикателства, за да провери дали мъжът ще издържи или ще се откаже. И когато той премине тези невидими тестове, тя е готова да свали маската и да покаже истинската си природа. Мъжете често вярват, че решението при жената е мигновено искам или не искам. Но в повечето случаи става дума за процес. Понякога желанието се заражда постепенно смях, поглед, леко докосване, атмосфера. Друг път е като светкавичен клик. Но този клик не е случайен. Той идва от комбинация увереността на мъжа, начина, по който я кара да се чувства специална, липсата на натиск, а често и усещането, че моментът е забранен плод. Представи си жена, която е отказала на 5 мъже, защото са били твърде директни. Искам да спим заедно. А на 6-тия, който не е казал нищо, но е създал атмосфера, в която напрежението е осезаемо и естествено, тя сама отива при него. Това е ключът. Жената не търси логика. Тя търси преживяване. И тук идва двуличието на маската. Колкото повече една жена държи на образа «Аз съм добро момиче», толкова по-вероятно е в нея да се крие буря. Колкото повече повтаря «Аз не съм такава», толкова по-голям е шансът да бъде точно такава, но само с човека, когото е избрала. Маската е форма на защита. Тя й помага да пази образа си пред обществото. Но когато доверието е спечелено, маската пада и тогава се разкрива истинската страст. И ако мъжете можеха да надникнат света на женските фантазии, щяха да останат шокирани.
Защото там няма ограничения. Някои жени фантазират за нежност и романтика, но много повече за доминация, за забранени сценарии, за ролеви игри. Иронията е, че често най-смелите фантазии принадлежат на жени, които публично изглеждат най-чисти и сдържани. Навън ангели, а в мислите си вулкани. Това не е противоречие. Това е начинът, по който се балансира вътрешният и външният свят. Тук стигаме до едно много объркващо за мъжете явление играта на не искам. Устата казва не, но очите и езикът на тялото казват да. Важно е да подчертая истинското не винаги трябва да бъде уважавано. Но в много случаи това не е част от играта. Начин жената да тества, да види дали мъжът е готов да се бори за нея. Това е малко като врата, която тя оставя леко открехната. Въпросът е дали мъжът ще има търпение да отвори правилно. Една от големите тайни е, че жената често е огледало. Ако мъжът е напрегнат, тя ще се стегне. Ако той е уверен, тя ще се отпусне. Ако той носи приключенска енергия, тя ще отговори със същата доза авантюризъм. Това означава, че женската сексуалност не е по-слаба, а погъвкава. Тя е като вода, приема формата на съда, в който е поставена. И затова жените изглеждат различно с различни мъже. Не защото играят роля, а защото се адаптират към енергията, която усещат. Тук идва и тънката линия между сигурност и напрежение. Много мъже си мислят, че ако дадат на жената само сигурност, ще отключат всичко. Но сигурността без напрежение е скука. Напрежението без сигурност е страх. Истинската формула е комбинация. Мъжът трябва да бъде стабилен, но и малко непредсказуем. Да я кара да се чувства защитена, но и да я държи в очакване. Това е като танц крачка напред, крачка назад, близост и дистанция. Точно там се ражда най-силното привличане. И тук мъжете често подценяват едно нещо женското повече. Когато една жена наистина отключи желанието си, тя може да поиска повече, отколкото мъжът може да си представи. Повече пъти, повече експерименти, повече игри. Нейното тяло е създадено за това, тя няма лимит от едно преживяване. И за това много мъже, които са били стихи и сдържани жени, остават изненадани. Не знаех, че е толкова страстна. Но истината е, че тя винаги е била такава. Просто е чакала подходящия момент и правилния човек, за да го покаже. В днешно време социалните мрежи добавят нов пласт към тази динамика. Виждаме жени, които публикуват снимки в предизвикателни пози или облекла. Но ако някой им каже секси си, те веднага ще отговорят: не, това е само за самочувствие, за естетика. Това е модерната форма на прикриване. Изразът е там, желанието е там, но винаги обвито в оправдание. Защото пак идва същият страх какво ще кажат хората. И точно тук е голямата тайна. Жените обичат секса не по-малко, а често повече. Но техният свят е свят на кодове, намеци, прикрития. Това не е лъжа, това е механизъм за оцеляване. Така те балансират желанието си с натиска на обществото. А мъжът, който успее да разчете тези кодове, който уважава жената, но и знае как да я предизвика, той влиза в свят без маски. Свят, в който жената се отдава напълно и без задръжки. И тогава разбираш нещо просто. Всичко, което си чувал за сдържаните жени, е илюзия. Под всяка маска има огън. Под всяка усмивка има желание. И въпросът никога не е дали жената иска секс. Въпросът е ще бъдеш ли мъжът, който може да отключи тази страна в нея. Има една тишина около женската сексуалност, която рядко се нарушава. Дори когато жените са сами помежду си, често говорят за секс повече като шега, отколкото като откровение. Те казват хаха, беше лудо, но рядко разкриват дълбочината на своите фантазии или истинския интензитет на желанията си. Причината е, че жените интуитивно усещат риска, дори приятелка може да ги осъди, ако чуе нещо твърде разкрепостено. Затова между жените съществуват кодове. Те може да кажат имах хубава вечер, и това да означава десетки неща, които никога няма да назоват в детайл. И точно тук е магията. Женската сексуалност живее едновременно в сянка и в светлина. От една страна тя е прикрита, пазена, маскирана. От друга, когато избухне, е като светкавица в тъмна стая. Жената не се нуждае от много, за да отключи този скрит свят. Един поглед, едно усещане за разбиране, една малка тръпка, която я кара да забрави всички правила. Мъжете често си мислят, че най-важното е външността, тяло, лице, стил. Но жената се привлича от цялата атмосфера около мъжа. Тя забелязва как той влиза в стаята, как държи чашата си, как говори с другите. Дали излъчва увереност, без да се напъва. Дали може да я разсмее, без да бъде клоун. Дали умее да слуша, без да изглежда, че чака реда си да говори. Това са малките сигнали,
които събуждат любопитството й. А любопитството е първата стъпка към желание. Има нещо друго, което рядко се казва на глас, жените често изпитват удоволствие не само от самия акт, а от цялата динамика на преди и след. За тях пътят е също толкова важен, колкото и крайната цел. Погледите, закачките, играта на приближавам се, отдръпвам се. Това е тяхната версия на прелюдия, която може да продължи часове или дни. За разлика от мъжа, който често търси директния резултат, жената обича да се наслаждава на напрежението, да изцежда всяка секунда от очакването. Именно това прави преживяването толкова силно за нея, защото е като роман, а не като кратка сцена. Друг парадокс е, че жените често желаят мъже, които самите те наричат опасни или неподходящи. Не защото искат болка или разочарование, а защото тези мъже носят енергия, която отключва дивата им страна. При сигурния мъж тя е спокойна, но може да остане в ролята на добро момиче. При опасния, тя си позволява да се освободи от образа и да изживее част от фантазиите си. В тези моменти жената често е пожива, посмела и по-автентична. Това не значи, че тя не търси сигурност, но понякога най-силните й спомени са именно с хора, с които е усещала риск. Жените също имат своя тайна математика на удоволствието. Докато мъжете често мислят за оргазма като за финалната точка, за жената той е само част от вълната. Тя може да има няколко пика, различни по сила и качество. Понякога удоволствието идва не от кулминацията, а от дългото натрупване, от самото усещане, че е желана и че има пространство да бъде себе си. За нея оргазмът е повече пейзаж, отколкото цел. И мъжът, който разбере това, никога няма да гледа на интимността по същия начин. И още нещо, жените често се наслаждават на тайните. Да имат тайна връзка, тайна мисъл, тайно желание. Тайната ги кара да се чувстват живи. Затова толкова много от тях имат фантазии за забранено шеф и колежка, учител и ученичка, непознат хотел. Не защото искат непременно това в реалността, а защото забраненото усилва емоцията. То създава усещането, че правят нещо, което не трябва, а именно това е горивото на страстта. Мъжът, който разбира тези пластове, вече не гледа на жената като на загадка, която трябва да се разгадае, а като на свят, в който може да влезе, ако знае как да се движи. Той няма нужда да бъде перфектен, богат или най-красивият в стаята. Нужно е да бъде буден за нюансите, да вижда кога тя казва не с усмивка, която значи убеди ме, да усеща кога тя мълчи, но очите й говорят, да знае кога да спре и кога да продължи. Това е танц, в който няма готова хореография, има чувствителност и смелост. И тук идва най-интересното. Жената може да бъде различна с всеки мъж, но най-истинска е, когато намери човек, пред когото може да се разкрие без страх. Тогава изчезват маските, изчезват игрите, остава само чистата енергия. И тази енергия е толкова мощна, че често мъжът остава изненадан, той си е мислял, че познава жената до себе си, а изведнъж открива страни от нея, които никога не е подозирал. В крайна сметка, ако трябва да обобщим, жените обичат секса не само толкова, колкото мъжете. Те го преживяват по-богато, по-дълбоко и по-разнообразно. Те влагат в него емоции, фантазии, тайни, напрежение, игра. И това го прави за тях не просто физически акт, а преживяване, което може да остави отпечатък за цял живот. И ако мъжът е готов да влезе в този свят без предразсъдъци, без страх и с истинско разбиране, той ще открие нещо много по-голямо от секс. Ще открие огън, който е чакал само него, за да избухне.